Здравейте! В това видео ще ви покажа как да съставяте полета в акаунта си в Email Invest, в които може да записвате различна видове информация, като например име, рожден ден, град и друга необходима за вас информация за всеки един имейл от вашите контакти. И така, след като се логнете в програмата, избирате контакти, полета и тук натискате бутона Добави ново поле. Всяко едно поле си има име на полето. Избирате си. В нашия случай първо ще създадем едно поле име. Полето име. След това въвеждаме код на полето, който код на полето ни помага след това да персонализираме всеки един имейл, изпратен към този човек. Например, от типа Здравейте, Иван, имаме нещо специално за вас. Кода на полето се различава по името на самото поле от това, че започва и завършва с фигурни скоби. Това е добре да се направи по този начин, тъй като при заместване на текст в вашето съобщение със сигурност да не се срещне кодовото наименование с фигурни скоби и име по средата. Също така за предпочитане кода на полето да бъде написан на латиница. След това избираме тип на полето, като тип на полето може да бъде текст, дата или число. В нашия случай името е от тип текст. След като сме избрали въвели сме всички полета, натискаме бутон Запази. Вече имаме поле име. За целта на нашето упражнение ще въведем и още едно поле, което да бъде от тип дата. То ще бъде полето ни за рожден ден. Ето, въвеждаме се поле рожден ден. Избираме код, въвеждаме код на полето birthday. И след това избираме тип на полето дата. След като сме избрали типа на полето и сме го записали, след това типа на полето не може да бъде променен, така че трябва да сме особено внимателни, когато планираме каква информация искаме да записваме. И бутон Запази. И така вече за всички наши имейли, които ние въвеждаме в акаунта си в Email Invest, можем да съхраняваме и допълнителната информация от име и рожден ден. Това е.